И кой сега е на върху? Баско ми дава, така че мачка и аз мачка. Ей, най-горния да почне да мачка интензивно, за да стигне до мене. Натискам. Чакай, ви виждате. Ух, телефон! Защото аз как съвестно масажирам генчо. Чак, чак не знам дали са от тървото той. Ей, да му слушиш. Айди! Мале, кова верига сте направили? За тебе няма. Чакай, ма и отпред. Кой ти трябва ти отзад, отзад. Айди, клякай! Малко, братът. Ей, да бели гочи. Фиша, геле, фиша, геле. Ето. Айде! Зеле! Айде, зеле! Да! Айде, тия толкова. Айде, се намесли! Ставай, зле, бъде! Надявам, че фокус е в средата.